Ако си маникюристка с над 15 клиента и си уморена да седиш в празен салон и да чакаш телефона да звънне, това, което ще чуеш в следващите няколко минути, може да промени всичко. Защото ще ти разкрия как обикновени маникюристки от малки градове привличат 100 плюс нови клиента само за 90 дни, без да харчат дори лев за реклами, без да постат всеки ден в социалните мрежи и без да правят отстъпки или промоции. Знам, че звучи трудно, особено ако постваш в Instagram и Facebook от месеци, но хората само гледат и не идват. Или ако си пробвал промоции, които също не са привлекли клиенти, а само са обесценили труда ти. Спокойно, това, което ще ти покажа, е напълно нова и различна система, за която дори до момента не си чувала. Която работи дори ако не разбираш нищо от маркетинг, а дори ако не харесваш да качваш социалните мрежи и дори ако си в малък град с супер много конкуренция. Всъщност в следващите 10 минути ще ти покажа точно тази нова система и как благодарение на нея Мария премина от 20 клиента на 70 клиента само за един месец. Но и не само тя. Как и Ивана премина от 30 клиента на 80 клиента за същия период. И най-доброто, тя не е харчила дори лев за реклами, не е поствала всеки ден в социалните мрежи и не е правила промоции от отстъпки. Работи дори да си от малък град, на лоша локация и с много конкуренция. В следващите няколко минути ще ти разкрия шокиращата истина защо салонът ти остава празен. И това няма нищо общо с конкуренцията, локацията или цените ти. Истинската причина ще те изненада. Забранената 4-стъпкова система за привличане на клиенти, която успешните маникюристки пазят в тайна, защото ако всички я знаеха, щяха да загубят нечестното си предимство за винаги. И скритата причина защо някои клиенти идват веднъж и никога не се връщат. И хитрят метод, който ги превръща в редовни, записващи се месец след месец. Но и не само това. Ще научиш как да накараш съществуващите си клиенти да вършат целия маркетинг вместо те, да ти носят нови записвания, дори докато спиш, без да си мръднеш пръста. Критичната грешка, която държи салонът ти празен, независимо колко си добра в работата си, буквално ако я оправиш. Ако правиш това едно нещо, ще гледаш как графиката се запълва автоматично. И най-голямата лъжа, която са ти казвали за привличането на клиенти. Щом разбереш това, всичко се променя и никога повече няма да се тревожиш откъде ще дойдат следващите клиенти. Нека ти разкажа за Мария. Мария е маникюристка, точно като теб, талантлива и добра в работата си. Но преди 6 месеца седеше в салона си в 2 след обяд във вторник. Гледаше телефона си, чакаше някой да се обади, чакаше някой да влезе, чакаше нещо да се случи. Имаше може би 15 до 20 клиента по това време. Някои седмици бяха окей, други седмици много зле. Отваряше салона в 9 сутринта с пълна надежда, нещо е различно, но до обяд никой не беше дошъл. До 3 след обяд пак нищо. До 5 часа след обяд затваряше. Тръгваше си вкъщи и усещаше едни и същи неща. Несигурна, достатъчно ли съм добра, защо хората не искат да идват при мен? Недооценена. Изкарвал съм толкова много курсови обучения. Защо клиентите не ценят това, което правя? Чувстваше се демотивирана. Писна ми да пробвам всичко и да нямам достатъчно клиенти. Разочарована. Не си мислех, че ще е така. Мислех си, че ако съм добра в маникюра, клиентите ще идват и ще ме препоръчват. И най-лошото, страхът, който я държеше буден нощем. Ами ако не мога да си платя найма този месец, ами ако трябва да затворя салона, ами ако трябва да си намеря друга работа, само за да правя това, което обичам. Този страх я смачкваше, задушаваше, че всичко, за което е работила и инвестирала време и финанси, ще изчезне. Може би знаеш точно как се чувства Мария. Може би си поствала в Instagram, в Facebook, надявайки се този път да проработи. Но хората само гледат и не идват. Може би си пробвай промоции. Няколко човека може да се появили, но почти никога не са се върнали. А това те кара да се чувства сякаш работата ти не е достатъчно ценна. И ето какво никой не ти казва. Вината не е твоя. Проблемът е, че всичко, което са ти казвали да правиш, не е било създадено да е печелившо за бизнеси като твоя. Време е да разбереш защо. Когато пускаш спонсорирани реклами, разходът за реклама ти изяжда цялата печалба. Харчиш 30 лева, за да получиш клиент за 40 или 50 лева, който никога не се връща. Или дори ако дойде някой клиент от рекламата, Когато после социалните мрежи достигаш до грешните хора, познати, приятели, хора, които влизат в социалните мрежи с различна цел, те не биха се записали за час. А промоциите просто учиш клиентите да те възприемат като евтиния вариант. Идват заради отстъпката, не заради теб, когато приключи си тръгват. Какъв е истинският проблем? Истината е, че рекламираш на грешните хора на грешното място в грешното време. Спонсорираните реклами достигат до хора, които не са готови да купуват. И разходът изяжда печалбата. Социалните мрежи достигат до хора, които просто са ти познати, но никога няма да се запишат. Промоциите и отстъпките достигат до ловци на оферти, които изчезват в момента, в който спреш да им даваш отстъпки. А междувременно вече имаш нещо много по-ценно. Имаш клиенти, които вече ти се доверяват. Клиенти, които вече знаят, че работата ти е страхотна. Клиенти, които вече са ти платили веднъж и са били доволни. Но никой не те е научил как да превърнеш тези съществуващи клиенти в най-мощното ти оръжие за запълване на графика ти. Ето какво е то. Вместо да гониш непознати и студени хора в социалните мрежи, вместо да изгаряш пари за реклама, вместо да правиш промоции, започни с клиентите, които вече имаш. Но защо с тях? Защото според проучване на най-елитния университет в света, Харвард, е до 25 пъти по-лесно да привлечеш клиенти чрез препоръки, използвайки сегашните ти. А тези клиенти, които дойдат от препоръки, е твърде вероятно да ти станат редовни. Но това не е всичко. Проучването също е доказало, че 67% от сегашните ти клиенти са готови да купят още нещо от теб, стига да им предложиш. А най-якото, 73% от сегашните ти клиенти искат да дойдат отново при теб, но просто забравят. Но забеляза ли нещо? Защо точно до 25 пъти по-лесно да привлечеш клиенти от препоръки? Защо 67% са готови да купят още нещо? И защо 73% искат да дойдат отново? Защо клиентите от препоръките остават редовни? Защото тези хора ти имат доверие. И Мария използва проста система, която използва доверието на сегашните клиенти, за да превърне всеки от тези 20 клиенти в много повече. Автоматично. Ето как. Мария изпращаше прост линк на съществуващите си клиенти. Толкова. Само линк. По Viber, Instagram, Facebook, където обикновено я търсеха. Например, ето какво изпращаше. Здравей, исках да ти кажа, че вече можеш да се запазваш часове по всяко време, без да се налага да звъниш или пишеш. Просто натисни тук, слагаме линка. Избери когато ти е удобно и готово. Пробвай го сега, отнема 2 минути и ми кажи дали успя да си запазиш. Когато клиентът и кликнеше линка, ето какво се случваше. Стъпка номер 1.
кликваше линка и си запазваха час. Супер бързо и лесно, без размяна на съобщения напред-назад, без нека проверя графика си. Само клиентите отварят, виждат кога можеш и си запазват час. Без да се регистрират и без да теглят приложение. Представи си го като онлайн график, но това не е най-интересното. Стъпка номер 2. Системата им предлагаше допълнително предложение. Искаше да добавиш терапия за ръце само за 5 евро повече, или допълнителна услуга, или продукт, каквото Мария искаше да предложи. Голяма част от хората казваха да. Повече пари от същия клиент автоматично. Не е ли готино? Стъпка номер 3. После системата им предлагаше сигурен час срещу отстъпка. Запази си час на всеки месец в определен ден и когато идваш на него, получаваш 10% отстъпка. Немалка част от клиентите предпочитаха да си запазват часове за напред, защото имаха отстъпка. Сега вече имаше редовни клиентки и по-предвидими приходи. Но това не е всичко. Стъпка номер 4. Накрая системата ги молеше да препоръчат 3 приятелки в замяна на безплатно посещение. И те го правеха, защото беше лесно, защото обичаха работата на Мария и защото искаха подаръка. Тоест, всяка клиентка ти привлича още 3 клиентки. Буквално умножаваш базата си. Какво тук що се случи? Мария изпрати един линк на един съществуващ клиент. Този клиент си записа час онлайн, добави допълнителна услуга, където Мария печели повече пари от същия клиент, записа се за сигурен час, стабилни предвидими приходи и доведе 3 нови клиентки от препоръки. Системата, която прави цялото това нещо, се нарича PointMe. Представи си го като приложение. Настройваш го веднъж, отнема около 10 минути, после изпращаш линка си на съществуващите клиенти и системата прави останалото. Толкова е просто. Записва ги, правим допълнително предложение, превръща ги в редовни клиенти и получаваш препоръки. Всичко автоматично, докато ти се фокусираш върху правенето на красиви ногти. Знам какво си мислиш сега. Ами, ако имам само 10 клиента, перфектно. Ако 5 човека от сегашните клиенти доведат по още 3 нови, вече имаш 15 нови клиента. Общо 25. После тези 25 доведат още. Виждаш ли как работи? Изведнъж от 10 клиента имаш 25, после 60 и изведнъж имаш пълен график с над 100 клиента. Но преди да ти разкрия за системата, за да ми имаш доверие, нека ти се представя. Казвам се Стефан Христов, собственик и партньор в множество печеливши бизнеси, които са генерирали над 750 хиляди лева в последните 2 години, като дори само за месец януари над 160 хиляди лева. Проведох над 100 индивидуални консултации с собственици на салони из цяла България, от салони с 10 човека до много малки салони квартални. Създател съм на PointMe, приложение за маникюристи, което им помага да си запълнят графика с клиенти. Създадох PointMe, защото видях един и същ проблем при всяка маникюристка. Страхотни са в това, което правят, но не знаят как да привличат клиенти и да ги задържат. Ето защо приложението PointMe ще ти помогне и на теб. Полза номер 1. Спираш да губиш време в социалните мрежи и изпращаш просто един линк, системата прави останалото. Полза номер 2. Спираш да губиш пари за реклами. PointMe работи с клиентите, които вече имаш. Нула разход за реклама. Полза номер 3. Привличаш правилните клиенти. Не ловци на промоции, а качествени клиенти, които плащат пълната цена. Полза номер 4. Печелиш повече пари от всеки клиент. Системата автоматично предлага допълнителни услуги или продукти. Полза номер 5. Получаваш предвидими повтарящи се приходи. Клиентите се връщат автоматично всеки месец чрез сигурния час. Полза номер 6. Клиентите ти носят повече клиенти. Системата ги пита да препоръчат приятелки. И полза номер 7. Привличаш 100 нови клиенти бързо и лесно. Това прави PointMe за теб. Не ми вярвай само на мен. Пример за това е Мария. Започна с 15-20 клиента, чувстваше се несигурна, недооценена, демотивирана, разочарована дори. Пробваше всичко. Пробва социални мрежи, пробва промоции, пробва реклами, нищо не проработи. После започна да използва PointMe, за 30 дни имаше 70 клиента, 50 нови клиента за един месец, като 70-80% от тях станаха редовни. Тя ми каза: най-накрая се чувствам сигурна, уверена и щастлива. Правя това, което обичам и наистина печеля добри пари от него. Или пък запознай си с Ивана. Имаше 30 клиента, използва PointMe, за 30 дни имаше 80 клиента, 50 нови клиента за един месец. И тя ми каза следното: не мога да повярвам колко лесно беше. Просто изпратих линка и всичко се случи автоматично. Сега имам пълен график, стабилни приходи и най-накрая усещам, че изграждам нещо истинско. Те са маникюристки точно като теб. Използваха точно тази система. И сега е твой ред. Като въпросът не е дали работи. Вече видя, че работи. Въпросът е: искаш ли да го пробваш? Ако отговорът е да, ето какво ще получиш. Ще ти дам пълен достъп до PointMe, същата система, която Мария и Ивана използваха. Настройваш го веднъж за 10 минути, изпращаш един линк на сегашните ти клиенти и системата прави всичко останало. Записва ги автоматично, прави им допълнително предложение, записва им сигурни часове месец след месец, който ги прави редовни и кара да те препоръчват срещу безплатна услуга. Като можех просто ти дам PointMe и да те оставя сама да се оправиш, но няма да го направя, защото искам да съм абсолютно сигурен, че ще успееш. Затова, когато получиш достъп до PointMe, днес получаваш и тези 3 ексклузивни бонуса. Първият от който е бонус номер 1. Видеоурок стъпка по стъпка, как правилно да настроиш приложението PointMe и да започнеш да го ползваш за 10 минути. Дори да нямаш никакви технически умения, за да веднага привлечеш първите си клиенти. Като обикновената стойност на този бонус е 47 евро. Отделно това получаваш и бонус номер 2. Личен технически асистент 24/7, който отговаря на всеки въпрос или проблем и го решава за секунди, който е на стойност 97 евро. Бонус номер 3. Готови съобщения, копирай и изпрати, с които хората, предпочитащи личен контакт, автоматично започват да се записват онлайн, чувствайки се специални, дори да са възрастни и да не се оправят с технологиите. Като обикновената стойност на този бонус е 37 евро. Като общата стойност на всичките тези 3 бонуса е 181 евро. Но нека видим каква е истинската стойност на всичкото това. Ако нямаш маркетингова агенция да ти донесе 100 нови клиента, би платила между 1000 и 2000 евро на месец. Ако пускаш Facebook и Instagram реклами сама, за да привлечеш 100 клиента, би похарчила поне 500 до 1000 евро месечно. А сега нека да видим какво получаваш с PointMe. Ако всеки клиент остава средно 25 евро при теб и системата ти донесе 100 нови клиента, 100 клиента по 25 евро, 2500 евро на месец, като
Това е само главната услуга. Тук даже не говорим за допълнителните предложения. Затова, когато съберем всичко, получаваш Point Me приложение, което ще ти привлече 100 нови клиента, ще ги превърне повечето в редовни и ще им предлага допълнително предложение, донасяйки ти 2500 евро месечно. Бонус номер 1. Видеоурок стъпка по стъпка как правилно да настроиш приложението и да започнеш да го използваш за 10 минути, дори да нямаш никакви технически умения, за да веднага привлечеш първите клиенти на стойност 47 евро. Бонус номер 2. Личен технически асистент 24/7, който отговаря на всеки въпрос или проблем и го решава за секунди на стойност 97 евро. И бонус номер 3. Готови съобщения, копирай и изпрати, с които хората, предпочитащи личен контакт, автоматично започват да се записват онлайн, чувствайки се специални, дори да са възрастни и да не се оправят с технологиите, на стойност 37 евро. Общата стойност на всичкото това е над 2687 евро. Но, Point Me, не плащаш хиляди, не плащаш стотици, не плащаш нищо. Напълно безплатно за 7 дни. Без плащане, без кредитна карта. Получаваш пълен достъп до всичко. Point Me и всичките 3 бонуса напълно безплатно за 7 дни. Използваш го, изпращаш линка, гледаш как записванията започват да идват. След 7 дни, ако го харесаш, само 33 евро на месец, което се пада по почти евро на ден или по-малко едно кафе дневно. А ако не ти хареса, отказваш се по всяко време без никаква такса. Но ако ти хареса, ако системата привлича нови клиенти, задържа ги и графикът ти се запълва, ако това работи, просто ползва системата също 30 евро на месец. Това си около 2 клиента. Като има нещо критично, което трябва да знаеш. Тази цена от 30 евро на месец няма да остане. Виждаш ли таймера под това видео? Когато удари 0, две неща се случват автоматично. Първото, цената скача на 67 евро на месец, почти двойно. И второ, всички бонуси, които ти изредих преди малко, изчезват, т.е. губиш около 180 евро в стойност. Като искам да ти напомня за още нещо. Остават много малко места. Валидните оставащи места са под това видео. Когато тези места свършват, не можеш да се запишеш. Точка. Ето какво се случва. Таймерът удря 0, цената отива на 67 евро, плюс бонусите изчезват, или пък местата се запълват, което е еквивалентно на изобщо не можеш да се запишеш. Което дойде първо. Докато гледаш това, най-вероятно някой друг взима твоето място, така че побързи да си бутона под това видео. Като сега имаш два избора. Избор номер 1. Започни безплатен си пробен период и вземи всичките бонуси. Или избор номер 2. Изчакай, плати 67 евро, ако изобщо има места, без бонуси, като ти решаваш. Таймерът тик-така и местата се запълват. Като сега знам може би какво си мислиш. Ами ако не проработи за мен, нека го направя напълно без риск за теб. Ето моята гаранция. Ако продължиш след пробния период и след 30 дни не си доволен от резултатите, получаваш 3 месеца безплатен достъп до приложението, плюс 30 минутна лична среща с мен, където ще направим персонализиран план, за да запълниш графика си с клиенти. Без въпроси. Затова няма риск. Не си доволен след 30 дни, получаваш 3 месеца безплатно, полза на приложението плюс лично обаждане с мен, където създаваме персонален план. Буквално не можеш да загубиш. Ето какво трябва да направиш точно сега. Кликни бутона под това видео, където пише започни безплатния 7-дневен пробен период. Натисни го, въведи името, имейла и телефон си и веднага получаваш достъп до безплатния период. Веднага, щом го направиш, получаваш незабавен достъп до Point Me и 3 бонуса. Всичко това на обща стойност над 2681 евро. След това гледаш набързо 10-минутния видеоурок, следваш стъпките, настройваш Point Me, 10 минути по-късно си готова, изпращаш линка на съществуващите си клиенти, просто копираш, пействаш и през следващите 7 дни ще гледаш как клиентите ти се записват онлайн супер лесно и бързо, спестяваш време в съобщение и писане, взимат допълнителни предложения и ти правиш повече пари от същите клиенти, записват се за сигурни часове и ти имаш повече предвидимост в приходите, намират още клиенти, като те препоръчват. Тоест, клиентите ти те рекламират вместо теб. Ще го видиш да работи в реално време. Като след тези 7 дни, ако го харесаш, аз знам, че ще го харесаш, продължаваш на 33 евро на месец. Ако не ти хареса, отказваш се по всяко време без такса. Като нека ти оставя една последна мисъл. След 6 месеца ще бъдеш на едно от две места. Вариант номер 1. Седиш в салона си, 2 след обяд във вторник, никой не е дошъл, телефонът ти не е звъннал. Скролваш из Instagram, после още една снимка, надявайки се този път някой да се запише. Но няма. Все още си блокирана, все още се бориш, все още се чувстваш несигурна, недооценена, демотивирана и разочарована. Все още се чудиш как ще платиш найма следващия месец. Или вариант номер 2, графикът ти е пълен, заета напълно за следващите 2 седмици, клиентите се записват отново автоматично всеки ден, препоръките идват без да молиш, печеливши стабилни предвидими приходи. Най-накрая се чувстваш сигурна, уверена, щастлива, правейки това, което обичаш. Разликата между тези два варианта е едно решение, което е точно сега. Мария взе това решение, премина от 20 клиента на 70 клиента за 30 дни. Ивана взе това решение, премина от 30 клиента на 80 клиента за 30 дни. Сега е твой ред. Но помни, таймерът под това видео тик-так е точно сега. Остават ограничен брой места. Когато таймерът удари 0 или местата се запълнят, което дойде първо, цената скача на 67 евро на месец, всички бонуси изчезват, губиш 181 евро стойност или местата се запълват изцяло. Не можеш да се запишеш дори да искаш. Като сега имаш два избора. Избор номер 1. Кликни на бутона отдолу, започни безплатния си 7-дневен пробен период и вземи всички бонуси. Виж резултатите си след 7 дни и прецени дали искаш да продължиш. Или избор номер 2. Затвори това видео, не прави нищо, остани точно където си. След 6 месеца все още ще седиш в празен салон, все още ще се бориш. Въпросът е къде искаш да бъдеш ти. Ако искаш пълен график с клиенти, кликни бутона отдолу, точно сега пише започни безплатния 7-дневен пробен период и не забравяй. Ти си на една крачка разстояние до пълния график. Стефан.